Ако се храниш натурално, нямаш предизвикателства с зъбите. И накрая това, което на мен ми остана от тези книги, от тези обучения, които минахме с Никол, е, че това нещо, което разваля нашите зъби, е не хигиената, но хигиената не идва с четката за зъби, с пастата за зъби. Хигиената идва от преработената храна. Тоест, като ядем преработена храна, тази храна полепва по зъбите и след това тези зъби започват да гният. И като отидеш на зъболекара, какво ти казва зъболекара? Кариеса какво е? Нали, той ти казва, кариеса това са изгнили зъби. Ама откъде идва тези изгнили зъби? Ами някакви микроорганизми произвеждат някаква киселина в устата и нали, това ти разваля зъбите. И точно така е по принцип, но защо никой не може да намери логичната връзка? Добре, след щом преработената храна и тази храна, която сега ядем в момента, щом тя започва да гние в устата, няма ли храна или няма ли начин, по който да предотвратим това гниене?